Решението за подкрепа към треньорския щаб е взето единодушно от всички присъстващи. Против е била единствено треньорката по синхронно плуване Мария Бинева, която е изпратила становището си в писмен вид. Управителният съвет си запазва правото за следващи действия, след като излезат резултат. Скандалът с положителните допинг проби на Здравко Баблаков, Светозар Николов и Благой Панайотов не стихва вече втора седмица. Националите бяха уличени в употреба на забраненото вещество станозолол, познато от 60-те години на миналия век. По информация на България ОНР, проверката е извършена след подаване на анонимен сигнал, изпратен до Националния антидопингов център. Впоследствие тримата таланти получиха безпрецедентна подкрепа от съотборници и редица успешни имена в родното плуване. Призивите за оставки на Кристиан Минковски, както и на лекаря Любомир Петров, продължават. Личният треньор на Баблаков, Цветанка Дилова, се обърна към федерацията с отворено писмо, в което намеква и за други нарушения. Господин Аврамчев, вие трябва да изберете дали да защитите собствения си авторитет и името си като управленец и да помогнете на три талантливи деца или да застанете на страната на господин Минковски и порочните му практики с алкохол, цигари и нестерилни медикаменти. А ето и отговорът на Аврамчев. Не мога да компетирам, защото никога не съм виждал алкохол и цигари в националния отбор. Със сходна позиция се включиха още световният рекордьор за 12-часово плуване без прекъсване в 50-метров басейн Цанко Цанков и треньорът му Красимир Захов. За незабавни промени се обявиха още Екатерина Аврамова, Нина Рангелова и най-добрият ни пловец в момента Антони Иванов. А относно практиката за даване на различни таблетки в чашка, президентът на федерацията бе лаконичен. Мога да ви кажа, че съм наредил да се спрат даването на всякакви добавки, докато не се изследват. А начина за добавките ще търсиме по-подходящ начин, тъй като виждам, че тези чашки нещо не ви харесват. Членът на управителния съвет Петър Стойчев пък отказа да коментира последните събития в плуването. Нямам мнение по въпроса. Следващата седмица се очаква всички спортисти от националните отбори, мъже, жени, юноши и девойки да бъдат тествани отново за сметка на федерацията. А по думите на Георги Аврамчев, подготовката за европейското първенство продължава по план. Към момента страната ни има и три квоти за Олимпийските игри в Токио през лятото. За новините ОНР, Ваня Симонска.